Здравейте! Аз съм Лина Роскин и заедно с Медицински център Спектро създадохме съвместен проект. Ще показваме видеа на различни теми, обвързани с нашето здраве и красота. Днес темата ни е профилактични прегледи на гърдите. Заедно с мене доктор Николай Николов, който е акушеро-гинеколог, мамолог с опит в естетичната и оперативната гинекология. Здравей! Здравей, Лина! Приятно ми е да се видим. Готов съм за твоите въпроси. Ще задаваме въпроси анонимно зададени от моята аудитория. Да започваме ли? Нека да започваме, готов съм. Първият въпрос, който ми е зададен, е изключително интересен, защото на мен ми е любопитно, защото нямам импланти и може би някой ден искам си поставя, но и много жени, които имат импланти, се интересуват от този въпрос, защото не са имали достатъчно информация дадена. Искаме да знаем плюсовете и минусите при поставяне на гърди. Ще започнем така. Плюсовете всички ги знаем. Една жена просто иска да изглежда по-добре в своите очи. Какви могат да бъдат минусите? Минусите, разбира се, могат да бъдат на първо място, когато пациентката или лекарят, който слага имплантите, не обяснява достатъчно добре какъв вид и колко големи трябва да бъдат имплантите. Тоест, те могат да навредят на жената и тя след поредното оголемяване на гърди да не се чувства добре. Другия минус, който, разбира се, и ние като мамолози трябва да го казваме на жените, е, че въпреки че производителите дават един определен срок на тези импланти, е хубаво след определен период от време, лично за мен този период е 10 години, те трябва да се сменят. Защо? Защото могат да дадат своя дефект и вече оттам да нанесат поражения върху гърдите на жената. Така че за мен мисля, че това са най-големите минуси на имплантите. Вторият въпрос е много интересен, защото според мен жените тук го бъркат с нещо. Полезно ли е да масажираме гърдите си? Ако да, колко често и по какъв начин? Сега ще отговоря така. Чиста полза от масажа на гърдите върху тялото няма. Да, една жена може да се чувства по-добре, ако си масажира гърдите, но според мен жените тук бъркат двете понятия да се самопреглеждат, дали имат образование по гърдите с чистия масаж. Да, вече тук, ако ще говорим за типично самопреглеждане от страна на жената, дали има образование по гърдите, да, полезно е и е хубаво да го прави поне един път в месеца, горе-долу 6, 7, 8 ден след началото на менструалния цикъл, когато гърдите са най-спокойни, най-ненапрегнати и най-неболезнени, под душа, с леко топла вода, не гореща, жената може сама да си опипва гърдите за различни изменения или така наречените бучки в гърдите, която е една от основните причини, те вече да потърсят причина за преглед при мамолог. Значи, накратко, не е полезно, няма никакъв ефект за смачкането на гърдите, но пък ни доставя удоволствие, така че можем да го правим жени. Следващият ни въпрос е: полезно ли е да носим сутиен с банели? Този въпрос е много дискутабилен, защото сутиените с банели имат определено предназначение. Тоест, те са създадени за жени с по-големи гърди, защото придържат гърдите и ги карат да се чувстват по-удобно. Тук отговора на въпроса се крие в размера на гърдите. Банелът не трябва да се носи повече от 2 до 3 часа. Защо? Защото започва да притиска гърдите, създава неприятни усещания на жените и много често те търсят преглед при нас с оплакване от болка в гърдите, а причината за болката е банела на сутиена. Така че те не са вредни, но не трябва да се прекалява с носенето на тези сутиени. И най-важното при тези сутиени, никога не трябва да са стегнати и да пристягат гърдите и никога банела отстрани на гърдите не трябва да се очертава. Тоест, как една жена може да разбере дали носи правилния сутиен, когато свали сутиена в къщи и се огледа в огледалото, тя не трябва да вижда отстрани на кожата, че носи сутиен. Тоест, той не трябва да се отбелязва. А спортните сутиени? Спортните сутиени са много хубаво нещо, но отново ще кажа, не трябва да са много стегнати. Гърдите обичат свободата. И аз съм от хората, които обичат да дават тази свобода на гърдите си. Поздравления за което. Благодаря. Следващия въпрос е: силна чувствителност с болка при зърната. Защо се случва? Защо? Причините могат да са няколко. Причина номер 1, чисто хормонална причина, т.е. хормоналните изменения в гърдите от
началото на овулацията към периода на менструация самите гърди стават по-напрегнати и се променя чувствителността. Всеки месец се отделят различни нива хормони, т.е. жените по различен начин усещат гърдите си. По някой път, чисто хормонално, това се случва при смяната на сезоните, защото те така се отразяват. Чисто хормонално се отделя малко по-голямо количество естроген, който прави гърдите доста по-чувствителни от нормалното. Така че това е естествената причина. Много жени се стряскат, когато се случи това нещо. Да, то е нормално, но винаги, ако се случва за първи път, трябва да потърсят преглед при мамолог. Тоест, за да се изключи друга причина за тази болка. Втората причина, която е доста по-рядка, но се среща, е нормално възпаление от някаква инфекция по кожата или около зърното. Тогава задължително, ако забележат почервеняване, промяна в цвета на зърното, изтичане на секрет, ранева повърхност или някаква формация до самото зърно, което е болезнено, те задължително трябва да дойдат на преглед. Накратко, общо взето, когато имате някакъв проблем с гърдите си и не намирате отговор, задължително трябва да посетите мамолог. Следващият ни въпрос е: силиконовите гърди по-склонни ли са да образуват ръкообразни клетки? Нека разбием този мит. Разбира се, че ще разбием този мит, защото, както казахме и по-рано, много жени имат импланти. Имплантите са хубаво нещо. Те не водят до ракови образования. В световен мащаб никъде не е доказано и няма проучване, което да показва, че да, жените с импланти са по-склонни да образуват ракови заболявания в сравнение с останалите жени. Няма такова нещо, така че да, жени, слагайте си импланти, те са абсолютно безопасни за вас. Това е много, много щастлив отговор за мен, нещо да чуя. От каква възраст е хубаво да започнем профилактичните прегледи на гърди? Конкретна възраст за започване на прегледите няма и ще отговоря защо. За разлика от гинекологичните прегледи, мамологичните прегледи трябва да започнат, по мое мнение, горе-долу след 25-6 годишна възраст. Тоест, на такава възраст се смята, че гърдите са вече абсолютно развити и поне един път в годината жените трябва да посещават мамолог, за да знаят и за себе си, че са здрави, или напротив, ако се открие нещо, то да бъде хванато на време. Отговарям на този въпрос по този начин, защото от започване на пубертетното развитие при момичетата започват изменения в гърдите. Не един или два пъти при мен идват притеснени родители с оплаквания от болезненост или са напипали някаква формация в гърдите на момиченцата. Когато направим прегледа, ние установяваме, че дори и на тази крехка възраст от 12-13 години, те, за съжаление, имат кисти. Но, тук отварям кавичка, тези кисти са доброкачествени, те са хормонални и след един определен етап от развитието на момичето, те ще изчезнат. Но да, родители, мили майки, ако вашите момичета се оплакват от такива неща, по-добре посетете мамолог, за да може да се изключи или да се потвърди вашето притеснение. Значи има по принцип подходяща възраст, но е хубаво да, ако имаме притеснения, няма значение възрастта, отиваме на мамолог и лекарят знае най-добре какво се случва с тялото ни. Следващият ни въпрос е: жените с импланти могат ли да кърмят? Това ми е на мен много интересен въпрос и благодаря за въпроса, който сте задали. Е много често задаван въпрос. Тук отговорът е: зависи от имплантите. Защо? Защото зависи къде са поставени. Ако са поставени под мускула, както се слагат повечето пъти, няма проблем, гърдата е свободна, т.е. жената може да кърми. Няма противопоказания за кърмене. Но ако е сложен, по-просто ще го обясна, само под кожата, т.е. той е сложен върху самата гръдна тъкан, тогава самия имплант блокира гръдната тъкан и няма как жената да кърми, защото кърмата няма как да премине през импланта. Т.е. няма достъп до каналчетата, които са на самото зърно. И затова тези жени не могат да кърмят и е препоръчително, т.е. на тях да им бъде обяснено, че ако родят, кърмата трябва да се спре, защото е противопоказно те да опитват да кърмят.
Няма как да стане. И много последен и интересен въпрос за мен, понеже отдавна много желая, адски много. Не знам защо толкова много ви го съобщавам, но пирсинг на гърдите. Това е въпросът на зърната. Действително много интересен въпрос. Пирсинга на зърната, чисто от медицинска гледна точка, не вреди. Тоест не променя усещането върху зърната, не променя по никакъв начин, т.е. да започнат да стават по-болезнени зърната или не, напротив, част от жените се притесняват, че ще загубят усещането върху зърнаци. Не, напротив, по абсолютно никакъв начин пирсинга не влияе върху зърната на жените. Просто, пак казвам, от чисто медицинска гледна точка, жени, когато си сложат пирсинг, трябва да го почистват, т.е. задължително трябва да му обръщат огромно внимание върху самия пирсинг. Пак ще кажа случай от практиката. Пациентка с пирсинг бяха и го сложили преди 2 или 3 години и никой никога не е обяснил такова нещо и тя се притесняваше да го почиства, да го пипа, каквото там искате се сещате, но беше станало възпаление, за нейн късмет несериозно, овладяхме го, но да, слагайте си пирсинг, но го поддържите. Когато според мен трябва ли да е направен пирсинга в медицински център, за да не се засегне някоя точка или по-скоро мен това са ми притесненията главно? Обособено като медицински център, да, по-добре, но и на място, където имат опит с поставянето на пирсинг, също спазват абсолютно всички хигиенни изисквания. Да, тук ще прозвучи тривиално, но не си слагате пирсинги в кварталните гаражи при хора, които нямат опит с това нещо. Абсолютно, да. Накратко, може би просто усетете човека си, имайте му доверие и ако сте като мен, просто отидете в медицински център, където ще се погрижат най-добре за вас. И като за финал бих искала да ви съобщя, че Институтът по медицинска естетика извършва и пластични операции. И още нещо, което на мен е много интересно, имат 3D иновативна технология с изкуствен интелект, който ни предоставя възможността да се видим с гърди. Можем да видим размерът, кубиците, да изберем формата и абсолютно всичко, още преди да сме си ги поставили, да знаем как ще изглеждат. И за човек, който се интересува от тези неща, аз мога да кажа, че ей! Много се радвам, че именно в тази клиника се предлага тази опция. Благодаря ви адски много за вниманието. Надяваме се абсолютно нашите отговори да са ви помогнали, да се грижите по-добре за себе си и за здравето си. И до следващия път!